Въпреки че се броят на пръсти, и у нас има умни къщи. Къщата е построена така, че за да се стопли е необходимо само слънце и топлината на обитателите й. Нарича тя още пасивна къща. Построена по такъв начин, че да консумира възможно най-малко енергия. Това означава много дебели изолации, 32 см изолация по стените, 48 см по покривите, страхотни тройни стъклопакети. Ориентирана така, че да печели максимално от слънцето. С почти нулеви сметки за енергия. Дъждовната вода също се използва на макс. Тя се събира от покрива, след което се съхранява в един голям резервоар, след което се използва за напояване, за миене. Радиатор на къщата пък са самите прозорци. Няма отоплителни уреди. Климатици за лятото не са нужни. Тя има външна слънцезащита и по този начин прегряване не се позволява. Ако се питате за цената, излиза 9% по-скъпо от обикновена къща. За новините на Нова, Живко Константинов.